Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Аз съм Диана Радева. Заедно с мен в следващите минути са легендарните Румънеца и Енчев, които се завръщат с нова песен след повече от 5 години раздяла, прекъсване и какво ли не. Здравейте, добре дошли. Здрасти, и Румъния и България няма да влязат в Шенген според мен. Мислиш ли? Да, сигурен съм. Казват, че ще влезем до края на тази година. Шенген ще плаче с крокодилски сълзи заради нашето влизане, но това е друго. Благодарим за поканата. Ние благодарим, че сте тук. Ние сме стари приятели, поне 20-30 години. С вас ли? Да, така е. Не, помежду си говоря. А, вие? Добре, извинявай. Не, шегувам се. Хора... Ние с вас се познаваме поне 10 години, но както и да е, това поне, е друга тема. Поне не много повече от 10 години. Наборен студентски. Тихо, да. Траем сега, да не издаваме възрастта. Първият въпрос. Ти много младееш. Благодаря. Страхотно си все още. И вие не сте мръднали. Все още. Благодарим и ние. Студиото ви е страхотно, наистина. Наживо е много по-добре, отколкото в ефир. Предлагам ви да направите дни на откритите врати, за да може хората да видят това уникално студио. Предлагам да сме водещи за един ден и да сринем тотално рейтинга. А пък то не се знае. Заповядайте. Между другото, има и други изпълнители, които като дойдат тук много искат да са водещи, така че предлагам да направим един ден на отворените врати. Наистина тази обстановка тласка към това да искаш да се изявиш по този начин. Благодарим ви за възможността да бъдем в това студио. Добре, извън благодарностите, защо ви нямаше 5 години? А, имаше ни. Ние си бяхме, да. На музикалната сцена. 20 години беше доста забележителна кариера, често казано, за хип-хоп изпълнител в България. Чак звучи сега, както го казвам, звучи шокиращо, даже като... като години, като годишнина. Сега вече 25, но то като имаш прекъсване, не знам дали се брои. Брои ли са, ако има прекъсване, защото вече сме 25 години. Зависи как искате вие, както се разберете. Може би умора. Сега ще го броим като дебют. Да. Може би. Ни стартираме формално погледнато. Вие как го обявявате всъщност? Ами почваме от нулата, рестарт, рефреш, нали, от нулата. Добре, и всъщност, кажете сега за какво се скарахте толкова. Това е тема, която имам забрана. Ами... Отлично ми лекар да говоря. Да, всъщност... Доктор Радева и доктор Емилова са ми всъщност карали. Доктор Радева. Не сме се карали. Даже не беше изкарване. По-скоро спряхме да си говорим за 5 години и сега пак си говорим. Ама вече стоплихте ли отношенията, така че все пак 5 години по-късно имате деца, вече сте сериозни хора, всичко както преди ли? Или... Ами, да, нищо не е както преди формално погледа. Ти ще кажеш да, нали? Да. Аз показах не. Не. Плюса и минуса на батерията, нали? Ти си минус, нали? Винаги трябва да си минус. Няма как минус. Не може да си плюс, бе, човек. Трябва да си минус. Това както и да е. Следващ въпрос, благодарим. Не, аз не разбрах отговора. Имаме деца, кучета, всичко. И? Проблеми. Ами, добре сме. Добре сте. Добре сме. А всъщност доста. Това, за което се скарахте, решихте ли го вече като проблем? Той може да беше решено. Може би умора, тъй като когато 20 години правиш едно и също нещо, в някакъв момент буквално събуждаш се и не искаш да го правиш. Може би това беше някакъв повод за една умора, която беше много дълги години наслагвана в нас, тъй като, не знам, ако се върнеш назад във времето, ние нямаме година с по-малко две песни. Това е голяма тежест за изпълнителите. Да са постоянно актуални, да постоянно да измислят, да преоткрият себе си, да правят хит след хит. Теб, аз нямам проблем с това. Ти никога не си имал проблеми. Предполагам, че много от младите изпълнители, като мечтаят за това, със сигурност не ви вярват, че това е тежест за изпълнителите. Да си постоянно... В първите няколко години ти си в някаква еуфория. Да. И дори не съзнаваш какво точно ти се случва. Ние, например, когато започнахме, не можехме да направим 100 метра спокойно по Витошка, без да заобградят от всички страни. Сега в момента, като гледаме Криско или Вирго или някои от новите, какво им се случва, си даваме сметка какво сме преживявали, и то в един период, който нямаше телефони, нямаше толкова много телевизии, нямаше интернет, нямаше социални мрежи. Тогава беше малко по, нали, да видиш някой, да се докоснеш, защото нямаше по този начин тая медия, която ти стои в джоба. Нали, вадиш си го от джоба и го погледаш. А, то е тук при мен, до мен. Здравейте, нали. Хора! Искаш да станем инфлуенсъри на стари години? Не, добре съм така. Но нещо си говорихме, аз забравих тотално колко. За какво толкова се скарахте? А, не, това въпрос няма да... Няма да. Да, имам бележки. Чувам в апаратната. Не, никой нищо не казва. Добре, скарахме се за много пари.
Това е за много пари. Изключително милиони е за това. И сега, като сте пак заедно, помадрели ли сте, променили ли сте се? Какво виждате един друг? Разбира се, значи първо времето казва много неща. Нали, не казвам лекува, защото то няма какво да лекува. Реално решихме, че това е глупост, нали, човек да се скара. В един момент, нали, това е като при тия бракове, те се развеждат, после, абе, нищо се разведохме, дай пак да се съберем. Горе-долу и при масата. Не ми хареса съвсем аналогията ти с... Добре, кажи твоята версия. Мен ми... Почувствах голяма необходимост да... Бях зачерпнал музиката, когато аз случи. И в някакъв момент децата ми питат, ей, татко, къде е румънеца? Какво прави? Нали? Те не го, нали, не го бяха виждали много дълго време. И аз си давах сметка, че това е невероятно глупаво. Каквато и да е причината да се сърдиш на когото и да било, за каквото и да било. И за мен това е големия извод, че... Човек първо трябва да осмисли прощаването като част от живота и да намери сили да не се сърди, без значение колко сериозно или несериозно е повода или причината за това. И аз някак си го почувствах и му се обадих и му казах, Адриан, айде да се видиме. И тази песента, която представяме днес, Няма сън, е нещо невероятно, защото след толкова дълго време, което, не знам, всякакви неща ти минават през главата, как ще реагира този човек, изобщо иска ли да те вижда, иска ли да те чува, ли ви сте били 20 години заедно, но през дистанцията на времето, какво ли не си мислиш, в някакъв момент да... Това прераждане, което се случва в момента в кавички, и тая нова песен са нещо невероятно, поне аз така го чувствам. Честно казано, повечето непознати, които ме срещат някъде и ми казват, срещате непознати. Да, срещат ме и непознати. Да. Някъде магазинчето на улицата, на светофара, отвори да ти кажа нещо, нали? Всички тия непознати ми казват, хора, какво става с вас, къде се изгубихте? И всъщност се оказва, че много от хората дори не знаят, че ние 5 години не сме си говорили. Така че нещата си продължават по-старому. Направили сме една песен, която... не, продължават си по-ново, и то с много енергични стъпки, с много желание и пауър, бих казал. Преди да минам към песента, само не разбрах ти веднага ли прия тази протегната ръка, защото със сигурност не му е било лесно да ти се обади след 5 години. Още не ми е отговорил, често казвам. Да. Така ли? Не съм. Твърд. Не сломим. Ами тая жена ми, аз като я питах, ще ожени ли за мен, още не ми отговорим, вече имаме 3 деца, така че явно, да, мълчанието е отговор. Това е твоята карма в такива ситуации, да не получаваш категоричен отговор, така ли? Ами, да, не е нужно някои нещата да си казват, не си говорят. Тоест така, продължавате си. Да, искате ли да прекъснем за реклами? Да. Добре, като дойдеш да ставаш водещ тогава. Много задълбахме в една тема, която, нали, що се скарахте? Ами, що се скарахме, по-що се сдобрихте? Ами, решихме да се сдобрим се. Даже в песента се пее, да се скараме, пак ще се съберем. Добре, да чуем малко от песента, нали? Искате ли? Айде, пусвам. Прекъснахме там. А, не, това е като... Като нямаше какво да казвам. Това е като в селската кръчма двама се скарали, сбили се и на другия ден пак са приятели. Да, ма вие 5 години не сте били приятели. Да чуем. Хаща ме, не плаша да съм, защото няма сън. Няма сън. Да, като не спя. Няма сън, зора. Хаща ме, не плаша да съм, защото няма сън. Като мечка цяла зима, банкетната ми клапа се отваря за шестима. Ям като за трима и пиша тази песен, паля джапанките, че града ми стана тесен. Тренирам в чаша, плуване във ваната, пия за теб, значи пия и за двамата. Бирата се лее без почивен ден, дай да се скараме и пак ще съберем. Лятото не спя, няма сън, зора хаща ме, на плажа да съм, защото няма сън. Лятото розето си го пия до морето. Не спя, а само гастролирам и се чуря, мога ли да се клонирам. Събуждам се и си допивам бирата.
празните бутилки, плащам квартирата. Пия за слънцето на здраве и за мен. И аз като него изгрявам всеки ден. Пия за морето на здраве и за мен. И аз като него изплувам всеки ден. Пия за морето на здраве и за мен. И аз искам. Между другото и порното ви изглежда яко. Вече сме в ефир и това се чу. Не знам дали си даваш сметка, но да. Давам си, да. Добре, добре. И това ли е голямото завръщане, тази песен? Това може ли после в хола? Знаеш, що е голямо завръщане? Имаше толкова голям хол. Ще измислим как да влезе. Заради големия екран е голямо завръщането. Голямо, за нас е голямо наистина. Харесва ми отдолу, пише култовия дует. Да. Представяш ли си как, нали, преживе това да го прочете човек? Вау! Благодарим ви и за да, това. Благодарим ви. Мажем виските в апаратното. Няма да ви пропусна завещанието само, си. Благодаря, но има само 4 минути до финала. Да разкажем как избрахте точно тази песен да е това завръщане за вас? А ние работим върху 3 песни и тази беше в най-голяма степен готова. И сега въпреки, че нещо сме ръждясали и трябва малко да дигнем темпото, защото я правим от октомври месец и даже чакахме просто спре да вали, за да я пусна. Да, искам да ви кажа, че това си е шаманското пожелание на Румен Ценчев да идва лятото и се получи. Жеги, жеги и сега какво направихте с тия жеги? То няма угодия, бе. Като има дъждове, що е дъждове. Като направихме песен, що е жега. Не знам вече какво да кажа. Как се приема вече първите реакции, какви са на хората? Те, вашите фенове са пораснали, нали, малко или много през годините. Децата я харесват, кучето не реагира, жена ми и на нея се тая тя като кучето, така че... Добре, горе-долу, добре се пият. Като кучето ми не ме хапе, значи добър. А всъщност как я направихте тази песен? Кой я написа? Изобщо екипа? Ами, музика, текст, аранжимент. Питаш ли като на златния пеер? Ами, между другото, много мразим да говоря за статистическата част на музиката. Добре, сега ще кажа... Не, сега ще кажа много поздрави на Васето, който свири китарите. То е уникат, то свири на какво ли не. Да. Не само китари. Аз по-добър музикант за сега не съм срещал, защото той е мултифункционален. Даваш му някакъв инструмент и той почва да вади всякакви звуци от него, което аз, нали, не мога. Аз пък искам да покарам всички на 25-ти и на 26-ти в Бургас, защото за първи път в България ще се случи най-голямото хип-хоп събитие, Егаси Феста. 2 дни събрани най-легендарните хип-хоп изпълнители, буквално от зората от Rap Nation, Гумнигови, R&B Records, Sniper Records, Spence, Румен Ценчев, Румен Ценчев, Endo Amnistia и новите звезди във втория ден. Така че всички, които ми гледат, ги карам в Бургас 25-26 на Морска гара, Егаси Феста. Идвайте, за да видите хип-хоп музиката през годините, събрана в един фестивал. Каним те и теб. Благодаря. И вашия екип. Аз ще ги поканя всички на 28-ми. Ще изпееме, няма съм. Това месец, да, в Тутъркан има Огнен Дунав. 11 години го правят. Уникалният фестивал. Много рядко срещано, точно на брега на Дунава. Аз пък ги каня на 21-ви в София. Айде. Траса, отворете се. Аз пък до вечера така не в нас искаш. Леко барбекю. Забавляваме се. Децата събрахте ли, между другото, запознахте ли децата? Много ме вълнуваше този въпрос. Не сме още. Още не сме. С нощи трябваше, обаче моите лягат много рано. Те дойдоха късно. Ще видим днес как е. Желание има. Подготвени са децата психически. Така. Пеят ли вашите песни? Ще пеят ли? Майтапа на страна, малкия с нощи си пусна шатрата. Не знам как стана. И каза шатрата нещо... Малкия, който е на две. Или на две. Направи две вече. А моя малък е на 8. И той е луд фен на тая песен. Ти избързал малко, да. Тоест, не знам ти ли си избързал или ние сме закъснели. Той закъсня според мен. Дали аз закъснях или... Макси, третото ми момче, е много запален по музиката. Само момчета и двамата. Даже има песен. И вероятно, ако с някои от неговите момчета ги съберем, може би ще стане Румен Ценчев 2 или про Макси и Марти, може би или Макси и Адриан. Не, те пак ще са Румен Ценчев. Каквото искаш да правиш, те ще си румънец, защото един път ще има румънец. Хората, които ми харесат, казват, аз стигаме човек, това нещо няма да свърши никога. Всъщност, времето изтече, обаче с тази песен след това да очакваме и други, нали? Да, буквално не е само да пробвате почвата. Ще ти кажа как ще се казва следващата песен. Как? Жега. Защото жега. Много горещо в момента, просто нямаме избор.
Благодарим ви още веднъж за последен път. И може да завършим с... Бабай! Добре, хубаво лято наистина. Благодаря ви. Готино лято на вас и на всички ваши зрители. Благодаря и на вас, дами и господа, че бяхме заедно и тази неделя. Живот и здраве, ще се видим следващата събота, точно в 7. Хубава неделя и хубава седмица от целия екип. Довиждане! Пия за морето, на здраве и за мен. И аз като него изплувам всеки ден. Пия за морето, на здраве и за мен. И аз като него изплувам всеки ден. Лятото не спя, няма сън. Зората хваща ме на плажа да съм, защото няма сън. Няма сън. Лятото не спя.